Ахеите са индоевропейци, дошли в Европа от Централна Азия. Те възприемат много от културата на Траките и Егея, от което в средата на второто хилядолетие преди Христа се ражда критско-микенско-тракийската култура. Тя процъфтява в южната част на Балканите между 16 и 12 век преди Христа и е придобила популярност под краткото наименование микенска култура. Микенските дворци-крепости, като центрове от градски вид, са израз на централизирана военно-бюрократична монархия. В микенските текстове недвусмислено се подчертава божествената природа на царя. След смъртта си той най-често е балсамиран и на лицето му е поставена златна маска. Именно погребалните златни маски са едно от доказателствата за съавторството на траките в микенската култура. Известно е, че траките са изработвали същите надгробни златни маски, каквито на времето прочутият Шлиман откри в царските гробници на Микена. В музея на град Кърджали, например, е изложена част от златна маска, датирана от 15-13 век преди Христа. Тя е открита край село Татул. Запазеното парче е дълго около 4 см и е изработено от тънка, висококаратна златна ламарина. Нещо повече. Траките продължили да погребват мъртъвците си с златни маски, дълго след като елините престанали да го правят. Един от примерите за това е златната надгробна маска, открита през 2004 година в могила Светица от доктор Георги Китов. През втората половина на 5 век преди Христа в могила Светица е погребан виден тракийски цар. Погребението е било пищно. Даровете се състоят от представителни произведения на тракийското изкуство, след които се откроява златна маска в яла с изображение на суров, жесток мъж. Той има златен пръстен печат с изображение на копиеносец. Освен това са намерени пълен комплект въоръжение, както и няколко старогледски съда с пищни червенофигурни изображения. Разбираме, че траките не просто са имали контакт с микенската култура. Създавали се я. Безспорно доказателство за това е и откритият край град Плевен Вълчитрънски обреден сервиз. Вълчитрънският обреден сервиз се съхранява в Българския национален археологически институт в музей, разположен в центъра на София. Сервизът е изработен от чисто злато и е с тегло 12 кг и половина. Създадено между 15 и 14 век преди Христа, Вълчитрънското съкровище е най-голямото съкровище от микенската епоха в света. Освен казаното до тук, трябва да подчертаем, че тракийските предания стават основа на старогръцката митология, в която много от боговете и героите са с тракийски произход. Седемте музи, Аполон, богът на войната Арес, богът на подземното царство Хадес и жена му Персефона и други. В края на второто хилядолетие преди Христа, на Балканите и в Средиземноморието нахлуват дорийците, индоевропейски племена, говорещи гръцки. Асимилирайки микенско-тракийската култура и островната култура на народите от Егейско море, векове по-късно те създават елинската култура. Траките са народ без собствена писменост. Техните надписи са на старогръцки или са старогръцки букви на тракийски. За нас вторите се остават неразгадаеми, тъй като е много трудно да се направи анализ на думите и да се установи какво точно се иска да кажат древните. Това е все едно един българин да пише в интернет на латиница и да бъде ръчително човек, който не знае български език. Наистина, самите траки не са ни оставили никакви писмени сведения за начина си на живот. Знанието при тях се е предавало без писменост. В семейството и в рода, в професионалните групи чрез специални ритуали,
затворени езотерически общества и по време на масова обредност, достъпна за всички. Този тип култура е много консервативен и натрупаното знание се съхранява по-продължително и по-добре, отколкото в литературните култури. Правилата, по които живее нелитературното общество, са много по-силни от писаното законодателство. Спазването им далеч по-строго. Липсата на тракийска писмена традиция обаче оставя чужденците, преди всичко елини и римляни, да информират потомствата за траките. А доколко авторите са изцяло обективни, можем да съдим по написаното от живелия през 5 век преди Христа Ксенофонт. Траките са наши врагове. Което не пречи на Платон да им се възхищава, научавайки от тях, че както очите отделно от главата и главата отделно от тялото никой не трябва да се залавя да лекува, така и тялото отделно от душата не може да се лекува. Цялото, което не се чувства добре, не може само една част да се почувства добре. всъщност името Траки е местно название, приспособено към старогръцки език, чийто произход все още не може да се приеме за категоричен. Според едно от тълкованията, то се свързва с Троя, трояни и племето Травси, което обитавало долното течение на днешната река Марица и източните Родопи. Според Херодот, травсите имали обичай. При раждане и при смърт постъпват така. Като сядат около новородени, роднините го оплакват. Колко много злини трябва да претърпи, като се е родил вече. И изброяват всички човешки страдания. А умрелият заравят в земята, веселейки се, и зарадвани нареждат от колко злини се е отървал, като отива при пълно щастие. Херодот пише и за друг странен обичай при траките – да татуират телата си, защото да бъдеш нашарен с белези се смята за благородно, а липсата на такива белези за неблагородно. Тази привилегия за аристокрацията се подчертава и от Артемидор, който съобщава, че в Тракия се бележат децата на богатите. И колкото повече и шарени знаци има върху телата, толкова повече са ценени тези, които ги носят. И по-благородни са семействата, откъдето произхождат. Не трябва да забравяме, че тракийските майстори татуират и великата богиня майка, както е видно от наполениците, открити в Могиланската могила и в Аджигьо. Според друго тълкование, названието Траки е в смисъл на смел, храбър, интерпретирано от гърците като див, необуздан. ето за какви диви тракийски обичаи пише Еврипид в пиесата си Андромаха.
Един мъж се свързва с много жени и поред леглото им дава. Относно дивите порядки на траките, Платон допълва: Траките употребяват несмесено вино. И жените им, и те самите. И като го поливат на дрехите си, смятат този обичай за добър и носещ щастие. Древните автори говорят и за друг, добър и носещ щастие обичай – подаръците. При траките нищо не може да се извърши без подаръци. Подаръците притежават лична и опасна духовна сила, предполагат взаимност и дори задължават. Да откажеш да вземеш, както и да дадеш, е равносилно на това да се откажеш от отношенията в общността. И поради тази причина, всеки нов собственик не толкова се старае да задържи даровете за себе си, а на свой ред се стреми да ги предостави другиму. Най-важното е, че в основата на взаимното даряване лежи увереността, че заедно с даденото, у получаващият преминават определени части от щастието и от успеха на дарителя и извършва се своеобразно приобщение към личността му. Особена сила и символ се влагат в така наречените царски дарове, най-блестящият пример от които е Панагюрското златно съкровище. Панагюрското съкровище не е само злато. Този разкошен сервиз във всички случаи е бил използван за някакви ритуални цели. Напоследък съм все по-склонен да